Послушай, младежите, 4 поколения, 70-ти, 80-ти, 90-ти, 2000-та година, Антон Найденов, за IT сектора, от моята трасачка, тя е с платформите социалните, вътре внедрена, старата 2001-2002, обаче тя се е видоизменила много. Но естествено, и аз чакам, то е позволено по закон, защото Европейски съюз, там сайта, аз съм малък. Но за разликата ли? И аз искам да говоря на български и на английски, за КЗП, детето във Франция, аз вече не съм дете. За моето дете, за моята неработеща уредба, телевизора, климатика, моето дете, трябва да се съобразяваме на различна възраст за тази глупост. Но политиката е, да, много е важно в туристическия ресторантьорски бранш, това са барове, сладкарница, развлекателна част, фамилна част. Да, се стигам до 4, явно един просто няма, много съм лоялен на себе си, на видеоматериала. Пропуснал съм нещо, това са отделни теми. Но в информационните технологии, от IT сектора, софтуерно програмиране, оперативен административен програмист, това са началото на термините към края на 90-те години, спрямо след 2000-та година, спрямо речника. Така че много добре съм се справил спрямо уважението за правец, както и за чуждестранните. Аз съм чуждестранни, но съм people, да е по-лесно. На теория, на практика едно, но с висше икономическо образование, вие и аз, на български. Next video material by English. But the duplex by when I talk, I think this is not my problem, but I take something by Pharmacia to have a very happy life. Before visit Pharmacia building, apart from building, I visit a doctor and I say something. Where fix the systems and KCP, commission, protection, clients, rules. But KCP by Bulgarian, Комисия за защита на потребители, by English, commission, protection, clients, customer, rules. When are they a jungle inside a signal cleaver by contract, by standard, by 4-3G network, 3 by 10 years, how many levels? 10 levels, 2 levels, 30 levels, 14 levels, 15 levels, 16 levels per full. I think by the very normal statistical, this is only 10 levels by the 10 years past time.